Айде! Да! Браво! Помогни си малко с кръка отдолу. Малко с кръка и сложи лактите горе и готово. Да, и си натъркай ръцете на земята, за да не се хлъзне. Айде, да. Лактите горе, лактите! Ама още като тръгваш, заходи с единия крак, за да може малко да отдръпнеш, разбираш ли? Да метнеш лактите. Самите обувки могат. Ама като дръпнеш и с ръка няма страшно. Дай! Така! Айде, бе! Лактите гледай горе, Саш. Айде, лактите! Айде, готово. Ей, това. Браво! Аре, Митко! Почти не остана! Давай ти си. И Митко, и сме готови. Аре, позете се Митко да опита. Айде, Мите! Лактите горе. Ама първо с крак си помогни. Айде пак! Тази жилетка, дай да Ще ми нищо разлева, човек. Само за тях си разкри. Хайде, Митко! Тука. Ще го измислим. Давай! Виж какво като лекичко се отдигнеш, трябва много бързо да си метнеш лакета горе. Защото ако увиснеш без лакета...